отбори Бургас, хайде! Тече времето, хайде! Готови ли сте? Ето го тук, вижте го часовника, долу го виждате. Това, което виждате и ние го виждаме. Нека всички заедно да се приготвим, хайде! Готови ли сте? Нека да видим Бургаското небе, изкарайте с телефоните отново, хайде! Не, чакайте, още секунда, още секундичка. Ето сега ще започне, секунда, сега ще появи 10. Ето сега, чакайте! И сега! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Честита нова година! Има ли?